Здравейте, днес съжалявам за това робче. Днес ще ви покажа една много хубава прическа за първият учебен ден. Днес 14 септември, а утре 15 септември. Нека да започваме. Ще си махна фибите от косата. И така. Правя този клип за втори път. Първо не бях пуснала телефона, защото аз снимам така, с обърнат телефон и не знам как точно, дали съм на фокус или не. Ето сега ще ви покажа тази. Тук са да ви го показвам, защото ще губя излишно време. Така, нека да започваме. Първо вземем единето в кетчур и връзваме горе косата на пашка. Този кетчур го махаме някъде, го слагаме. Така на мен не ми трябват фиби, за да прихващам кетчурите, просто така. От едната страна връзваме така хубаво. Тук. И взимаме ластик и завързваме. Преди това срязваме косата си хубаво. Ето самият кетчур, който ще започне да увъртам. Няма нищо. Случва се такива неща. Така хубаво трябва да го увъртим. Това ще се опитам да го дръпна. Така, готово. Така и така го правим това. Имаме филички. Тук. Някак си е тук и това